Ще се промени ли зелената сделка при новия Европейски парламент? Зелената сделка вече е в сила. В действие са много добри законодателни актове в областта на възобновяемата енергия, например за кръговата икономика. Все още имаме работа по финализиране на наредбите за опазване на природата, също така и за доброто състояние на животните, което е до някъде свързано с зелената сделка. Доколкото виждам, има сътрудничество между проевропейските и демократичните сили. Ще продължим да работим за прилагането на зелената сделка, но трябва да направим така, че тя да работи както за хората, така и за бизнеса. Кога емисиите на парникови газове от транспорта трябва да бъдат намалени с 90%? До 2040 година, но това е общата цел. Всички сектори трябва да положат възможно най-много усилия. За някои сектори е малко по-лесно да постигнат прехода, за други е по-трудно. Но трябва да постигнем 90% до 2040 година. Необходими ли са промени сега по време на война? За съжаление, климатът не се влияе от това дали сме във война или не. Има рискове, свързани с сигурността заради войната и защитата. Трябва да се отнасяме много сериозно към тези въпроси и го правим. В същото време има средносрочни и дългосрочни рискове за сигурността заради климатична криза. Тя ни застига всеки ден. Така че трябва да успеем да изпълним очакванията едновременно и по двата въпроса. По-сложно ли е сега? По-сложно е, когато става въпрос за опазването на природата, а не когато става въпрос за промяната към възобновяема енергия. Защото възобновяемата енергия ни прави независими от изкопаемите горива. Например, от Русия и Путин или от вноса на газ. Преминаването от изкопаеми горива към възобновяема енергия също е въпрос на сигурност. Икономиката на Европа заплашена ли от Китай или по-скоро от нашите собствени решения? Икономиката се определя от нашите собствени решения, но трябва да признаем, че Китай е изключително силен играч на световния пазар. Трябва да намерим тънката граница между определена степен на сътрудничество на световните пазари, но и защитата на индустриалното производство в Европейския съюз. Ето защо подкрепих предложението или по-скоро решението на комисията да се въведат допълнителни такси за електромобилите от Китай. До голяма степен Китай ги субсидира, а това е нелоялна конкуренция на пазара. Трябва да се изправим срещу нелоялната пазарна конкуренция и да защитим европейската промишленост. Дали алтернативите на производството на ядрена енергия са пътят към устойчивия преход? Ако наистина се изчисли и погледне обективно, ядрената енергия е един от най-скъпите енергийни източници, докато възобновяемите енергийни източници до момента са най-евтините на пазара. Между другото, те не създават и какъвто и да е било риск за околната среда. Ядрената енергия, за съжаление, го прави. Знам, че авариите се случват много рядко, за щастие, но ако се случат, бедствието е ужасяващо. Така че аз също бих препоръчал на другите държави да преосмислят инвестициите в ядрената енергия. Пазарът го показва. Възобновяемата енергия е най-евтината за гражданите и за промишлеността. Казвате, че е най-евтина, а не най-скъпа? Да, до момента това е най-евтината енергия. Вятърната и слънчевата енергия са най-евтините на пазара. Държавите членки се споразумяха да забранят продажбата на нови дизелови и бензинови автомобили до 11 години. Възможно ли е това в действителност? Това не е напълно вярно. Решихме, че от 2030 година няма да се произвеждат нови автомобили, задвижвани с изкопаеми горива. По улиците все още има такива автомобили. На никого няма да бъде отнета колата. Хората ще могат да използват автомобилите си, докато те работят. Много е важно това да се обясни. Абсолютно. В противен случай това ще засегне до голяма степен и хората с по-ниски доходи сред населението. Стига автомобилът да е в състояние да бъде управляван безопасно, ще може да го карате. Но от 2035 нататък трябва да преминем към други технологии. Това се дължи на ниската ефективност на двигателя с вътрешно горене. Той замърсява въздуха ни. Много от нашите градове имат проблем с замърсения въздух. Тези двигатели са и много шумни, а електрическите превозни средства са много по-ефективни. Ние сме отворени и към други технологии. Може да се използва и водород. Може да се създаде ново изобретение. Така че не става дума само за електрически автомобили. Тук включва ли се и общественият транспорт или говорим само за частни автомобили?
Включва и обществения транспорт. Дори при него е по-лесно да се премине към електричество в такъв кратък срок, отколкото при всички лични автомобили. Повтарям отново, всички ще запазят колите си. Ако си купите и автомобил през 2034 година, например, можете да го управлявате, докато се движи безопасно по улиците. Смятате ли, че е възможно всички да са с нови автомобили след 11 години? Има много бедни държави и хора. Можете да управлявате автомобила си, докато той е функционален. И ако се грижите за автомобила си, може да го използвате до 2050 година. Ясно е, че на никого няма да му бъде отнет. Благодаря.